Къдостата куча, твоята е ръка. Тук сега чакайте малко, тук ще вътре да ще ви уча. Той би си одно се това село. Тук днес да направим вас Стоянов, сега не твои джамовите и он човек ще иде долу. И пошли да видоите нашето видео, днес видео ще гледате. Играме Майнкрафт, ама не е толкова след това видео. Да си одаме от това село. Баш е тажно, като напуснеш твой цел да ще върнем. Сите мислимо да знаят какво е. Как си от вас цел. Не како да знаят, толкова и сите знаят, ама аз можем да си одам. Това е само тук вкарва да направим. Почекайте малко. Юди най-тажен дел. Най-тажен дел в живота му днеска. Сега как се гледате, затворих се. Сега е тук джамови нищо. Се затворих. И моят друг ще иде за това аз трябва си отам. От ова платформа. Почекайте. Ой, сега това трябва да направим. Толкова да завършим, сега е тук времето толкова, да ви си долу показа как ви се личвам. И ова врата е заключена, само последен път да сповозим ова. И другите видео нема се тук. А вие тук ще четвайки стан таму. И ще видим ке имamo новото село. Ке се надевamo да ке оживат. От другото село, ова село ке ще напусте. Ке ще напуша. Куч. Това е, ще това е куч. А нека така. И да сега видите ги... О, нема какви бе. Грешка Юри. Па нищо Юри са. Да ги оставям вие стварите тука. Се да оставям тука, ако се гледате. И аз ще тръгнем теки новото село и ке ще имам новото село. Може дека аз долу до там ке се отделе. И нощ ще спадне, не знам Юри, ама това нещо няма, ако имам да го фървам. Юри малко да спрашете ли селото и аз го напущам. Оти нямаме вилвана ректа да видам. И не тече. Що биде видео? Видей, че направи видео директно. Ректа направи. Бати председател. Юри, пръв път ни живот да изтекне, това там беше Попова. Дойдете да видите това. Направи от друго место долу, ама не знам дека това, ама Юри. Гледаме се другите, не от другите видео, гледаме се от другото село сега киломе. Само аз тук. Юри, тук да дека тече, там така. Юри, сакаме на место да вие това да и там да и тече. Ама не съм сигурен. Айде да одам. Председател нещо. Ова не тече. Юри, окей, Юри, гледаме се другото село киломе. И аз сега ке одам, гледаме се от другото село. Иначе ако ви покажа какво до другото село много ке задържа.
Затова да не въздържам, аз шпионам. Люди, чао, гледам се от другото село. Люди, иди цялата много натамо, натамо, па вече спада там и така. Ама, тук е много жестко. Шо е тук, люди, айде тук да скачаме. Удавих се. Люди, нови вич. Мейчо! Дой съдех си ваян го. Види кравичка на мама дето. Виж. Юдик сега тук ваше е много добро, Юди, найдех си на хубав живот. Ей! Тук аз ги спирам. Сега ще. Гледай, това село най-добър моят живот. Така е, тело. What the hell? Тук имат панема. Или ако мислят ти защо кашвам. Маленче! Да, Юди беше. Юди, да ви сакате да направим неко село. Ако сакате, кажете, пишете в коментарите. Зайче, нека си бе, зайче. Колко си бързо, по-бързо от мен. Займате прием проличал, ти беше от мен. Само да звъна проличал ти много бързо. И сега да видиш как седеш. И тук сега ще се гледам, няма ни дърва. Чекайте, Юди, нещо да вземам. Юди, сега ако оставяте лайк, почекайте. Юди, ако ставате лайк и субскрайб, ке се претворим креатив. Юди, оставете лайк и субскрайб, за да можем да имаме креатив. Фала ви, Юди, фала. Фала, Юди, фала. Юди, хвала пуно! Хвала, Юди, то е много жестко. Се гледаме по по-горе селото, изгледам мало. Ама къде е сега? Как ще направим? Дай гледам. Сигурно. Юди, това село, пишете в коментарите, дай сега да направим. Почекайте малко да ви кажем нещо. Това е 100% за вас сигурно. Юди, дай може да поговорите с тая овото на буквата. Ако погодите значи на буквата, знаете, ако слагате нещо награда, не е награда тук. Дай ви сакате да излезе нова песна! Ако сакате да излезе една песна, кажете, пишете в коментарите. Може да ги излезе. Пишете как сакате ще вика песента. Имате рок 2 недели до тека инч. Просто ако не напишете в коментарите нова песна, няма да има песна. За жал. Ако не, оставете лайк и субскрайб. Юди, толкова това видео те сега домка е другар. Ще видиме утре или други ден, кога е било после месец, два ще видиме. И бой! Не тук бе.